Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили на електронния адрес, скъпи приятели. Никола Пенев пита дали има шанс да видим отново Косвърт като доставчик на двигатели в Формула 1, примерно да вземат и мястото на Хонда в автомобилите на Red Bull. По принцип е възможно да очакваме евентуално участие на такава компания като Косвърт или Вилмор в Формула 1 в някакво обозримо бъдеще, ако наистина правилата първо трябва да бъдат изяснени, какви ще бъдат от 2026 година, колко ще струват задвижващите системи и по какъв начин, примерно един производител като Косвърт ще може да направи достатъчно добра техника, било да замени Хонда в автомобилите на Red Bull, било да снабди някой друг отбор с задвижваща система. Просто всичко е въпрос на първо изясняване на правилата, какви ще бъдат, какви задвижващи системи ще има, колко ще струват тези задвижващи системи, колко сложни ще бъдат, какво ще изискват, защото ако те са наистина твърде семпли, много по-евтини, защо в крайна сметка доставчик като Косвърт да не се опита да инвестира, да развие нещо подобно и да се опита след това да го продаде на някакви участници в Формула 1, макар че лично според мен без връзка с някой голям автомобилен производител, това едва ли би се случило. Дори в самата история на Формула 1, значи Косвърт разработва този прочут двигател DFV, който мисля, че 155 победи имаше във Формула 1. Прочутия Косвърт двигател с парите, с подкрепата, с всичко това, което инвестира Форд. Те реално го правят на базата на желанието, което Форд има, на финансирането, което Форд им осигурява, на връзката, която имат с Лотус през 60-те години, или когато 67-ма година го слагат за първи път на Зандворд в Лотусите. Всичко вече е предварително подготвено. Тъй, че Косвърт е един от тези производители, които могат да се включат при определени условия в спорта отново. Пак казвам, ако, примерно, Red Bull в някакъв момент реши, че наистина твърдо ще участва с независим доставчик на задвижваща система, е готов да плати и то в аванс за разработката на нещо подобно. Защо не? Но в същото време ще се зададе и въпрос, окей, но защо да не направи това с някакъв друг голям производител на автомобили, на двигатели, на каквото и да е техника. Тъй, че възможно е, пак казвам, но има много условия, които трябва да бъдат изпълнени преди да видим отново доставчици на двигатели като Косвърт във Формула 1. На времето, помните, имаше Брайан Харт, който правеше един страхотен двигател, турбодвигател за Формула 1 и така нататък. Тъй, че това е въпрос на бъдещето. Благодаря за изпратения въпрос. Ще бъдем отново заедно скоро.